Андрей, това видео е за теб, да ти покажа как правя картофки. Режем ги на квадратчета, квадрати. Слагаме на кафона. Слагаме оля. И бъркаме постоянно. Тук може да сложим подправки. Черен пипер. Сол. И бъркаме постоянно да не се горят. Моята любима подправка е куркума. Подправките са лично предпочитани. След като сме ги позапържили около 5 минути, аз слагам грах и морков. По принцип може свежи, но аз имам замразени. Толкова е достатъчно. Слагаме малко вода.